От 21 до 23 юли архитектурно-музейният резерват ще стане арена на музикални изпълнения, конкурс за най-гиздава мома на Мегдана, за най-достоен хайдутин и за най-красива детска рисунка «Моят роден край». 4500 са гостите, които се очакват само за третия ден, издадоха организаторите. Това е едно събитие, което е доста време обмислено и доста време подготвено, но предвид неговия обем, никой няма да е изненадан, че ни е отнело толкова много време да се организираме и да го направим. За сметка на това пък сме сигурни, че поне за което сме се сетили, всичко сме предвидили. 150 са само роднините и близките на младоженците. Георги Георгиев от Луковит и Ива Янчева от Бургас. Близо две години младите хора са събирали елементите от носиите, с които ще бъдат облечени. Носиите ги събирахме в продължение много време, всеки един елемент, тъй като мъжката носия не е богато украсена. За сметка на това пък женската носия е много богата от гледна точка на елементи, като облекло, нали, като започнете от пещемали, престилки, риза, касаче, забрадка и така нататък. При тях има много, много бижута. Първият национален фолклорен събор «Болярска среща» се организира от Сдружение Лудогорие, община Велико Търново и кметство Арбанаси. Той ще се превърне в традиционен, а възстановките на сватбите, които предстоят, ще бъдат включени в богатия културен календар на община Велико Търново.